Добър ден, казвам се Бончо Дунев, аз съм от София. В момента се занимавам с бизнес. Вече много години, повече от 50 годишна история имам в бизнеса. Имам богата история в висшето образование в България. Бил съм 32 години преподавател в Техническия университет, професор по знания. Едновременно с това и съм спортувал автомобилен спорт, 14 пъти шампион на България и веднъж европейски шампион на рали 1967 година. В Турция съм идвал повече от 17-18 пъти, главно за участие в вашите състезания. Много обичам тази страна, защото хората тук са сърдечни и добри. В клиниката дойдох след мои турски приятели, те ме насочиха към вас. Още в самия контакт имах разговори с Сиджилян. Тя ми даде пълна информация и аз разбрах, че тук се работи по един професионален начин, който аз съм дошъл, защото преди 2 години и половина започнах в България, след това продължих в Гърция да правя лечението на моите зъби, но когато дойдох тук, бях уверен, че тук ще имам действително професионална помощ. Аз съм убеден, че това е точно така. Отивам с най-добро чувство от вашата страна и с всички мои приятели, колеги и членове на моето семейство, аз винаги ще имам възможност да предложа вашите услуги, защото съм убеден в качеството. Още веднъж много благодаря за гостоприемството, за доброто отношение. Имате в мое лице един стар и до момента верен приятел. Това е рали сигнал. Това е от ралито.